Не ви ли допадна мястото? Не. Архитектурата не отразява идеята ни. Би ли отворила вратата, Дефне? Ало? Какво правиш, бабо? Добре съм, работя. Всичко е наред. Исках да те чуя. Ти как си? Хайде. Момент. Бабо, аз... Хайде, затвори телефона. Ще ти звънна по-късно, бабо. Хайде, стига! Престани! Стига вече! Стига! Свободна си. Никаква полза от теб. Колата ще те откара. Синан ми уреди шофьор. Благодаря. Приятелят ми ще ме вземе. А? Ето го. Лека вечер. Какво? Нямаш пари за билет ли? Ето на. Вземи си такси. Умори се. Добър вечер. И на теб. Исмаил. Ясемин. Назначен си временно. Само за 6 месеца. Става. И така става. Какво искате? Да ме подлудите ли? Поздравление, вече превъртях. Влизай. Ще ти направя кафе да поговорим. Хайде. Не. Момент. Дайте на мен. Вие сте шеф, нали? Успокой се, Дефне. Не, няма. Няма да се успокоя. Не ме питахте. Не ме питахте за чашата. Ще ви покажа. В тази ли? Тази ли харесвате? Тази ли харесвате? Или тази? Остави я. Остави я. Стига. Господин Юмер, ръката ви кърви. Съжалявам, сега ще я превържа. Има ли бинт някъде? Остави, няма нищо. Напротив.
Боже, раната е голяма. Да идем в болница, ще я зашият. Спокойно, Дефне, дишай дълбоко. Ще я превържа. Няма нужда, Дефне, дреболия, не преувеличавай, моля те. Как да няма нужда? Щом казвам, има. Нека поне ви превържа. Какво има? Какво става? Нищо. Поуспокои ли се? Да. Не. Лека нощ, аз тръгвам. Къде? Вкъщи? Стана късно, пък и Шукрио си тръгна. Не мога да те пусна сама. Остани тук. Да остана? Не мога. Все едно много ми се иска. Стига, Дефне. Държах се зле с теб напоследък. Права си да ми се сърдиш. Моля те. Изпуснах си нервите. Съжалявам за счупените чаши. 13 дни са, малко остана. Остави това, качи се горе. Облечи нещо от гардероба, не спи се добре. Аз ще пооправя и ще легна тук. Хайде, Ще си вървя. Дефне. Не дей. Остани. Моля те. Добре. Ще звънна на нашите. Bulut geçti, gözyaşları kaldı çimende. Gül rengi şarap içilmez mi böyle günde? Seher yeni eser yırtar eteğini gülüm. Güle baktıkça çırpınır yüreği bülbülüm. Bu yıldızlı gökler ne zaman başladı dönmeye? Kimse bilmez, kimse bilmez. Ох, много късно стана. Отнесе се, Дефне. Ало, батко? Къде беше? Навън, по работа, но май няма да се прибера. Съжалявам. Защо? Далеч ли е? Да те взема ли? Дефне, всичко е наред, нали? Да, не се тревожи, добре съм. Няма проблем. Как е, баба? Легна си вече. Добре, значи ще ме покриеш. Ами, добре, ще те покрия, обаче да не вземе да ти стане навик. Няма, не се безпокой. Добре тогава. Лека нощ. До утре. Лека нощ и на теб. Yağmur dinmiyorsa, yollar bitmiyorsa, sen üzülme,
bir gülümse gel benimle. Her şey bitti derken şansın döndü birden. Aşk öyle bir mucize. Benimle gel, gülümse gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Benimle gel, gülümse gel. Hayat bazen zor olsa da